това по реда на вдигане на ръка. Продължавам да допълвам списъка. Много ви благодаря. Аз ще правя съвсем кратко изказване. Абсолютно съм съгласна с колегите, които очертаха позитивните малки стъпки, които съществуват в този нов кодекс. Моето основно притеснение, говоря чисто социологически и аналитично, е от липсата на големи стъпки. Две неща ще кажа, които ми се струват проблемни по отношение на големите стъпки. Първият сериозен проблем не е, първото измерение не е сравнението на този кодекс с предишния кодекс, а изобщо какво наложи да се правят кодекси. Нека да си припомним, това беше да има избирателен закон, не преди всеки избори да се прави нов закон, а да има кодекс, който да дава устойчивост за години напред. Първата голяма стъпка, това е устойчивостта. Ако ние сме убедени, че този кодекс ще ни даде възможност да правим добри избори, които да отговарят на обществените очаквания години наред, нека да видим така устойчивите демократични страни, Щатите, Великобритания, Германия, ние ще кажем, този кодекс е добър. Това, което чувам, включително от хората, които са приемали този кодекс, е, че те не са убедени, че в скоро време няма да има промени в този изборен кодекс. Така че първото ми притеснение е по отношение на голямата стъпка, дали този кодекс ще е устойчив, ще очерта рамките на избирателната система, на избирателните правила за години напред, защото само ако имаме устойчива избирателна система, може всички актьори и граждани да са убедени в това, че имаме твърди правила. Втората ми голяма стъпка, която ме притеснява, това е големият демографски проблем на България и как този кодекс отговаря на този проблем. Аз не мисля, че трябва в две различни рубрики да говорим за демографския проблем. Тук има много представители на медии. Днес всички първи заглавия на медиите са къде отиват българските медици, какво става с че има повече заети в чужбина, отколкото в България и множество други измерения на този голям проблем демографски. При положение, че нямаме радикална голяма стъпка към привличане и към интегриране на българската избирателна общност в чужбина, съпричастност към проблемите на България, мисля, че тук не е направена една голяма стъпка. Това са ми двете най-сериозни социологически притеснения. Имам два много кратки въпроса. Предварително се извинявам, че не съм изчела в детайли кодекса, но имам два кратки въпроса, които мисля, че са важни. Стана дума, че ще бъдат оповестени на страницата на ЦИКа номерата, адресите на избирателните секции, броя на избирателите в тях. Моят въпрос е, не се ли предвижда да бъдат публикувани и обхвата на избирателните секции? Всеки ще каже какво става. Всеки, който работи отблизо с избори, знае, не знам по каква причина, че секция 35-341 тази година сключва две улици повече, две улици по-малко и така нататък. Има една електорална география, която доста се прекроява, би било израз на прозрачност да се публикува и обхвата. Кои са улиците, номерата, които включват избирателните секции? И второто нещо, един въпрос, който винаги много ни безпокои и винаги буди, не разбрах има ли промяна по отношение на това кой присъства в секциите, когато се броят бюлетините. В повечето демократични страни една голяма стъпка би било най-прозрачното нещо на един изборен процес трябва да бъде броенето на гласовете и знаем, че от репортажите, които виждаме, че навсякъде по света се брои на отворени врати, даже много често се канят граждани, които да броят. В България всички знаете, че 5 минути след края на изборния ден се заключват вратите и се броят на затворени врати, ако не е на тъмно. Има ли промяна в процедурата, по която се броят гласовете, така че това да не става при строго или широко затворени врати? Това са втори въпроси. Благодаря ви много за краткото изказване.